Преди дни отделението в клиниката по белодробни болести в столицата е преструктурирано за прием на пациенти със съмнение за коронавирус. Напрежението сред медицинския персонал се повишава, след като в болничното заведение са настанени близки на заразеното семейство, поставени под карантина в Пирогов. Според персонала, в белодробната болница има недостиг на защитни облекла, маски и оборудване. Трима само имаме. Трите докторки сме за защитно и една сестра. Останалата част от персонала, лекаря, който ще е втора смяна, който ще е целодневен, нощния доктор, дежурната медицинска сестра няма защитни облекла. Това, което искаме, е да имаме регламентирани условия на работа. Ние не сме обучени за вземане на проби. Ще дойде ли някой да ни обучи как се вземат тези проби? Ще ги вземаме или правилно? Ще дойде ли специален екип, който ще ги вземе или те ще бъдат извозани? Нямаме представа. В момента напускам. Аз и колежката, която е редовна. Съвместителките се отказват, защото работят на друго място, в други болници. И нямат право да работят с този вирус. От националния щаб заявиха, че ще бъдат осигурени допълнителни защитни облекла. Призоваха обаче медиците да не създават паника и напрежение, защото те са избрали да се грижат за болните. Те не отрекоха, че разполагат с 10 комплекта. Нали не очаквате с тир да доставим. Днес ще има нови доставки и това не е причина за отказ от работа. Генерал Мотовчийски подчерта още, че всяка загуба на медицински персонал би довела до тежка ситуация в борбата срещу COVID-19.